Аз съм Аиша бинт Абу Бакър. Моят баща е най-близкият на Мухамад и бъдещ праведен халиф Абу Бакър. Бях дадена на 52 годишният Мухамад на 6 годишна възраст от моите родители, без да осъзнавам какво се случва. И той консумира брака ни, когато бях на 9 годишна възраст. Просто майка ми ме сложи в неговият скут и роднините излязоха от стаята, макар и да не исках. Майка ми не се интересуваше за мен и моето здраве, а гледаше да направи щастлив светият пророк, както го наричахме, като дори ме и угояваше за него. Макар вече да бях омъжена на 9 годишна възраст, аз все още бях в незряла възраст и с голяма тъга наблюдавах как другите деца си играят навън. Моята утеха бяха моите кукли, които взех с мен в дома на съпругът ми Мухамад. Освен че бях лишена от невинните радости на детството и присъединена към харема на Мухамад,